от третото. Добре. Така пуснах и аз да записвам. Мгм. Ще записвам само прозореца на турнира. Така, за начало някакъв въпрос така имаш ли? Или да започваме направо с самите ръце? Ами, нека да започваме и по време на ръцете ще коментираме. Искам да те питам, примерно ти как си правиш анализите, когато си правиш анализ след определени турнири или примерно ако го правиш на седмица, как го правиш и как структурираш самия анализ? Като какво гледаш най-вече и как си правиш реална оценка дали си играл добре или не си играл добре? Ами да ти кажа, аз преди бях свикнал от време на време да си правя анализ. В момента съм доста мързелив на тази тема и мога да ти кажа, че не съм си правил анализ от много време. Само да видим сега. Тук в тази ръка, защо си решил да чекнеш behind? Ами, тук мисля, че си-бета е стандарт да си бетниме. Също такъв противник има бекдур, 2 овера. Ти обикновено ще имаш и по-силната ръка, но като цяло това е загуба на време, според мен, да чекнеш отзад, защото после ще да играеш и търн и ривър. А пък ако бетнеш веднага, просто ще вземеш пода. Примерно, ако има някаква шестица, може да падне на търна поп, който ще заложиш, или десятка и да го изгониш на търна, ако има някаква ръка като шестица, която те бие. Но в по-често просто ще има по-слаба ръка и ще фолдне, което като цяло не е лошо. То аз съм чекнал отзад и тук. Да. Така пада четворка, решил си да заложиш вече. Размера на залога. На ривър е много интересно, защото картата е опасна. На търна трябва да решиш какъв рейндж слагаш на противника, защото той не залага, а пък решава да ти плати после, което е леко странно. Според теб какво би имал най-често? Тук има някакви флъш-дро, някакви флъшове в рейнджа. Да? Петици, седмици най-вероятно. Добре? Седмици, осмици. Да, това е най-вероятният му рейндж, според мен също. Най-вероятно може да има някаква шестица или някакъв чифт, както казах, петици, шестици, т.е. седмици, осмици, нещо от този сорт. Демек някаква ръка, която трудно би платила залог на ривъра. Понеже картата е доста опасна, пада поп, пада и флъша вече. Затова трябва да заложиш по-малко на ривъра, поради тези причини. Защото неговия рейндж е доста слаб и картата е твърде опасна. И 550 може да му се види много. И обикновено тук е добре да заложиш някъде около 400, 375. И при положение, че той има някакъв флъш ударен на ривъра, той обикновено ще те рейзне. Ти тъй ще вземеш още чипове от флъшовете. То де-факто с това бет ми плащат само флъшове най-вероятно и някакъв поп, ако... Да. И евентуално рядко може да има вале, обаче повечето хора биха заложили на търна вале. Демек тук, за да извлечеш повече стойност от ръката, е хубаво да заложиш малко по-малко, за да не изгониш неговите седмици или петици. Да. Може би си пропуснал някакъв по-добър залог тук на ривъра. И така казвам ти, че... Чакай, че тук пак има ръка всъщност. Удря сет. Сега по принцип на този борд, понеже има доста дроуве, сравнително опасен е, може да беднеш малко по-малко. Малко повече искам да кажа. Защото има доста дроуве и пълно той, ако има вале и дама или флъш дров, винаги ще ти плати. Може би 250 би било малко по-стандартно. Значи той се фолдва. Да ти казвам, че аз не съм някакъв корифей на анализите и те съм доста мързелив на тази тема. То всъщност аз последните 2 месеца започнах така по-сериозно да си правя по-често анализи. Де факто, когато започнах да ръмвам зле, както ти казах, че ръмвам зле последните 2-3 месеца и реших да използвам момента да си подобря, ако може, играта по някакъв начин. Обаче ми е много трудно да правя реална преценка
някои ситуации, дали съм играл добре или зле. Ами, да ти кажа, за това в момента си на тази тренировка, за да мога да ти помогна в тези ситуации. И се надявам да успея. Сега, примерно, тук с 5-6 юти трябва да платиш, няма никакъв смисъл да фолдваш. Само 50 чипа, достатъчно силна ръка, удряш стрейтове, доста. Трябва да платиш още 50. Така, иначе самоанализа може да пробваш с Hono Manager 2, да пробваш да видиш от кои позиции как се представя с определени ръце, примерно префлоп. И да видиш префлоп рейнджа ти дали всъщност се печеливш. И примерно ако видиш, че с определени ръце от определени позиции всъщност губиш доста чипове за доста голям набор от ръце, да кажем 10 000, там 50 000 ръце имаш, да кажем, в турнирни, и гледаш, че си играл 1000 пъти от дадена позиция определен тип карти. Обаче си губеш, ти играеш с тях. Може просто да ги намалиш, да спреш да ги играеш. Това за префлоп играта главно. Като най-лесното, което можеш да направиш и най-бързото. Иначе наистина е много подходящо да си гледаш най-големите ръце, но той по време на играта, като отбелязваш ръце, можеш само и тях да преглеждаш после. Достатъчно е. Да. Той ако отбележиш 10-15 ръце и да седнеш след, когато решиш, примерно, когато имаш време и желание, защото без желание е трудно, да си признаем сега, да седнеш и да тръгнеш, като нямаш желание да си правиш анализ, не е много приятно въобще. Да, опитах се да направя, примерно, да си сложа като ден, примерно понеделник да правя анализи, обаче просто не се получава. Наистина, като няма желание, няма как... Не става. Дори да си го поставиш, тъй като... То става някакво машинално и не се влага никаква мисъл в него и просто е безмислено, безпредметно става. Така тук, за тази ръка? Така, сега този човек отваря доста. Да? Има Race First 58% и съм решил да го трибетна за валю основно с тази ръка, не е на боб, да го трибетна за валю, като той ще предава на много фопове. Пък има фопове, които аз ще удрям и ще съм си в позиция и мога да контролирам пота и това ми е основната идея. Да, интересно е като идея. Наистина той рейзва прекалено много. 58% е някакво абсурдно число. Че ти плаща винаги. Би трябвало да си математически напред от тази ръка. Той почти винаги ще ти плаща. Просто леко неприятно ръката ти ми се струва леко, малко по-слабо, отколкото аз бих го направил. Примерно с поп и вале съвсем спокойно. Защото поп и вале доминира много повече ръце, да се съгласим. Докато с вале и дама, с вале и 10, няма да си сигурен сега, примерно ако падне дама хайборд, представи си примерно дама 9, 2. И ще ти е малко по-кофти да вземеш повече улици. Нали, в смисъл, по-рядко ще има дама и 8, дама и 7. И ще се притесняваш винаги дали няма вале и дама или поп и дама. Да, освен това, че може да му взема, нали, доста ръце по този начин с 3-бет от позиция, мисля, че е добре че правя и агресивен имидж в позиция на двама слаби играчи, които може да се изплатят по-напред в турнира. Да, абсолютно. В смисъл, ръката ти е плюсова, обаче аз докато играя, пълно моят стил е такъв, че като играя пълно 12-15 маси, нямам време въобще за такива ръце. И просто ги избягвам. И играя по-положителните, по-печелившите ръце. Пълно в тази ситуация няма да го направя с дама и 10, въпреки че малко, да кажем, малко ще съм напред от тази ръка, ами ще го направя с поп и вале, с малко по-силен рейндж. Иначе идеята е добра. И малко ме очудва, че този въобще е фолднал. В смисъл, при положение, че и този решил да плати от големия блин. Иначе на флопа си бета е стандартен. Няма защо да бетваш повече. Дори при 3 кари долу, неговия рейндж въобще не съвпада с този флоп, така или иначе. 2, 5, 6. Много е важно противниковия рейндж дали съвпада с флопа, когато си бетваме. И колкото повече съвпада, толкова по-голям трябва да е размера.
Така, асаци. Доста добре ти идват, след като си трепетнал и предната ръка. Да. Двама ти плащат. И двамата фолда. Така като ми гледаш статсовете, виждаш ли някакви ликове и... Ами според мен може да се позащитиш малко. Няма да е лошо. Особено в ранната фаза, виждам, че играеш доста ръце. Примерно там с 5 и 6 можеш да платиш още 50 чипа. Обаче сега тук тази ръка не е необходимо да играеш. При положение, че има 3 играчи зад теб. Е неприятно, не е нужно да влизаш в чак толкова много ръце. Можеш просто да фолниш. При вали 10 можеш да играеш. Но при тези тримата за теб много често се получава, че някой рейзва, друг плаща. Ти си извън позиция. Иначе нещо друго. Аз преди играех с подобни статсове, 20-18. И може би последната една година малко така се позачих. Особено от първите позиции спрях да играя толкова ръце. Тук виждам на последния ред, втория статс ми е фолд на Seabed Turn. Виждам, че ми е много малък фолд на Seabed Turn. Това означава, че пасваш много търнове, предполагам. Аз защото този статс въобще не го използвам даже. Не достигам до там при използването на статсове. Стигам до фопа някъде. Просто защото през това време мигат всичките маси в него момент. Предпочитам да мисля върху ръката, отколкото да тръгна да вадя статсове. И също нямам достатъчно място, както ти казах, за 4 реда статсове да наредя. Просто масата ми е, представи си, 1/4 от този холдинг менеджер, да кажем. И всичко е наблъскано много повече. Няма как да се подредят. Сега на ривера той ти чеква. Това какво трябва да ни говори, че има някаква слаба ръка обикновено. Няма да има стрейтове. Валеш има малко по-рядко. Тук пак ми се струва, че много си заложил. При положение, че човекът ти презентира, че е слаб, може би трябва да залагаш по-малко, като размер. Няма значение, че ръката ти е толкова силна. Ами тук мислех, че всяко вале, всички стрейтове и всички... Точно така, всяко вале и всички стрейтове ми плащат, а пък чифтове под осмици ще фолдват при какъвто и да е. Аз предполагам, че с десятка все пак можеш да извлечеш някаква такова, докато с този залог трябва да ти плати с десятка. Аз главно заради това ти казвам, че може малко по-малко да заложиш. По принцип, аз на теб, ако аз играя тая ръка, ще ти фолдна вале. Най-вероятно. В смисъл, залогът ти прекалено голяма сила показва. Но от десятка няма да вземеш 560. Предполагам с 360 ще вземеш. И основно заради това. Просто хората като видят по-малък залог, много не го мислят чак толкова, ми плащат. Просто защото не е много скъпо. И когато са слаби карти, по-добре малки залози да им залагаш. Освен ако нямаш някакъв специфичен рейд срещу самия играч. Освен на статсовете, които ти са на хъда, използваш ли поп-ъпите и как успяваш да смогнеш да гледаш поп-ъп, примерно като играеш 10-12 маси? И в какви ситуации го правиш? Ами, аз използвам малко по-различни поп-ъпи като цяло. Имам някакви, примерно на 3bet ми излиза срещу коя позиция той обича да 3бетва. Не от коя позиция. И някакви подобни, малко по-странни. Аз съм си ги нагласил, защото в момента играя не на Windows, а на Macintosh. И там е различна програмата. Не е Holding Manager 2, а има само Poker Tracker. Конкурента на Holding Manager. И те имат малко по-различни статистики, като примерно нямат статистика VS Hero. Т.е. играча колко често трибетва самия Hero, което е малко кофти като цяло. Обаче пък има други плюсове. И нали ти казвам, примерно за 3bet статистиките използвам кой срещу коя позиция е 3бетвал и колко. Но играя като цяло толкова много турнири, че казвам само в късните фази на турнирите успявам така повече да ги използвам в по-важните турнири.
И сега тук, примерно, според теб, защо си решил да платиш с ръка като сой вали? Не е ли логично пак да го трибетеш човек? Да, не искам да, срещу този играч не искам да правя голям пот извън позиция. Само в позиция, така ли? Защото пък сой вали е доста силна ръка. Да, тя е силна срещу неговия ренч, но просто не искам да играя извън позиция срещу него, защото той почти не ползва на CB, 20% ползва на CB. Ама това са само за 50 ръце, нали те? Да, то е за 50 ръце са. В смисъл не е достатъчно, не е ясно колко точно е фолда на Сибет. Защото те са го Сибетали 5 пъти и той е фолно един път. По принцип моят стил е такъв, че извън позиция трибетвам срещу бутони, кът-оф, трибетвам или само моста ръце, аса, попове, дами, АК, или тотални блъфове. Подобни ръце просто или ги дефендвам, или ги фолдвам срещу кът-оф и бутон. Аз да разбирам обаче, Сой Вали в случая е прекалено силна ръка, за да го дефендиш само. И от малкия блинт е слабо, при положение, че големия блинт също ще плати. Изведнъж се оказваш извън позиция срещу двамата. Докато когато трибетеш, големия блинт фолне и човек, който е рездал ти плати, ти си извън позиция само срещу един човек и всъщност ти водиш играта. Тоест ти можеш да прецениш след това какво да правиш. Можеш да си бетнеш, което ще стане в повечето случаи. И вече ако ти плати, на търна ако нямаш нищо, можеш да се предадеш. Не е казано, че ще продължаваш да залагаш. Не е чак толкова сложно да изиграеш по този начин ръката, колкото си мислиш. И обикновено, когато падне вале хайборд, особено вале хайборд, ти можеш да му вземеш много чипове. Защото той ще ти плаща с десетки по-малки валета. И на SO хайборд също. Примерно ти ако го трибетиш тук на 450, той може да ти плати с SOI 9, с SOI 8, с по-слабия СА, при положение, че сте толкова дълбоки. Да. Като цяло трябва да трибетиш в тази ситуация. Примерно Поп и Дама също бих трибетнал. Поп и Дама е доста силна ръка срещу такива играчи, срещу такъв рейндж, като неговия. И особено когато защитават много. Примерно каква ръка тук няма да трибетна, да кажем SOI 8 сютет може да реша да платя, срещу този играч специално. Или пък 10 вале сютет мога да платя. Такива по... Ръце, където удрят силно борда. Които ще ударя силно, обаче не искам да трибетвам, защото като ми платят, че ми е много по-трудно да ги играя извън позиция. Защото с вале 10, като ударя десятка хай, няма да се чувствам чак толкова комфортно. Няма да съм сигурен. Ще има ръце, които бият, ще има и които ме бият и ще бъде по-неприятно. Ето сега пък тази ситуация с SOI вале, в която се набутваш, е още по-кофти. Сега тук те не знам дали не трябва да фолднеш. Този играч сравнително ми се струва нормален. Да, ти си фолднал. Което би трябвало да е окей. Извън позиция е малко кофти. Интересно ми какво са имали. Все пак. Този имал някаква силна ръка, очевидно. Примерно Попове или SOI Поп, да кажем. Да, и десятки може, но... Да. Но е по-добре да си водиш играта сега, срещу те слабите играчи. Пък срещу силни играчи, SOI Вали е много силна ръка. Срещу късна позиция. Някой да я рейзва, особено с 60% open raise. Особено, че човека го видя и че фолдва. Ти го беше трибетнал там и фолдна. Не е съвсем да плаща всеки път. Както ти се изрази. Така, тук е пернат борд и флъшдровът ти е нисък. В принцип е леко неприятно да се чакат в толкова мултиуей под. Виж на флопа колко хора бяха. Тук спокойно някой може да има по-висок флъшдрол. Тук съм от бутона, тук те просто лимпнаха всички, аз съм на големия... Големия блин, да. Един вид, че след флопа можеш да фолднеш. Както ти си го направил, де. Да. Тук спокойно някой може да извади по-голям флъш. Или той е както има от четворка. Пак е неприятно. Защото може да му не е някакъв фул спокойно. Така, тук вече си снат с флъша. И идваш обаче. Интересно решение. Съм срещу 4 човека, които някой от тях ще има ръка. Аз с тази ръка тук смятам да продължа. Поповете не вярвам да ги рейзват много, защото... Ще има поп някой със сигурност.
От 4 човека обикновено някой има поп. Интересно ми е просто точно как трябва да си играе тази ръка. Ако чекнеш и някой заложи, именно този, който е рейзнал, заложи и някой друг го рейзне, ще можеш дори да фолднеш. Защото все пак 5 човека са в ръката. Докато сега, като линеш и някой ти плати, ми е много интересно как ще продължиш. Какъв ще ти бъде плана за ръката. Защото той ще ти плаща с нещо от сорта на поп и хикс и флъш дроу. И общо взето това, може би този последния може да ти плати със седмица или някой друг със седмица, при положение, че не бедваш много. Ами, значи тук смятам, че ако имат сетове, нали, седмици, двойки или попове, не мисля, че ще ги резни някой от тях на флопа. Дали? Пък може и да ги резни, да. Може да, не знам, различните играчи по различен начин биха реагирали. Няма как да си сигурен точно какво ще стане. Аз по принцип обичам, когато с флъш дрове, аз ти казах даже да, и пред, че ги правя, нали, и правя донкбетове не много често, нали, не прекалявам, но обичам да взимам инициативата в ръката, за да мога да трупам под, когато си хвана силна ръка или когато имам такава. Тук е проблем някой, ако този, където е рейз, напълно, си помисли, че е много силен. С сой поп, да кажем, да рейзне. Той ще бъде катастрофа като цяло. Да, с сой поп доста сме назад. Едно, че сме назад, друго няма да може да видим търн. Защото ти сега в тази ръка не вярвам да си продължил. Защото долу има, вярно е, доста чипове вече, но сега с този рейс той презентира доста голяма сила. Много сила, да. И ти обикновено ти работи само флъш дроу в повечето ситуации. Да кажем, може да има и той флъш дроу, обаче поне ще има и чифт. Сега не вярвам някой да те рейзне с валей 10 купи, да кажем. И общо взето, тук може да се надяваш понякога идиота да има поп и дама, ако е някой кретен наистина. А как е изиграл ти тая ръка? Би чак колнал с над флъш дроу ли? Ами, в тази ситуация, по принцип точно в тази конкретна ръка ще да поработи по-добре. Но аз като стандарт не ли идвам с флъш дроу по този начин срещу 4 човека. Струва ми се прекалено рисковано, защото обикновено някой има поп. И също така ти нямаш план за ръката. Ако натърна пани примерно десятка с пътия, ти как ще продължиш? Един човек ти плаща, да кажем този Twinil 7-7. Ами, най-вероятно ще е чек колна или чек фолдна, зависи какъв бет ми направи, зависи какъв сайзинг. Ако падне десятка с пътия. Да. Ставно няма да продължиш да залагаш. Най-вероятно не. То това най-вероятно ще бъде добре, защото той ще има поп много често. Да, и много пъти той поповете, много от поповете ще ги чеква на търна. Отзад ли? И дори да залагаше, предполагам, няма да е нещо силно. Чек кол по принцип е слабичко да отиграеш с флъш дроу на търна, да чек колнеш. Да. Чек фолда пък и той изглежда малко слаб, пък да беднеш също е слабо, защото има поп често, така че много неприятна ситуация се получава, по мое мнение. Иначе друг вариант е, ако познаваш играчите, да беднеш и търна и на ривъра, обаче това вече прекалено тук на тези турнири по-добре да не го правиш никога като цяло. Ти си ги бутнал. Сигурно си решил, че има то какво да има. Според мен има сой поп. Ами то гледах, че е къс и така или иначе той на търна най-вероятно ще ме вкара и явно съм предпочел. Да, естествено. Ако продължиш в ръката е добре да ги бутнеш. Да. Няма да плащаш, естествено. Но той има някакъв поп. Да, това сой поп. Да, ето, сой поп. Да, аз точно ти казах. Сега в тази ръка това се оказва доста голям проблем. Че той със сой поп се мисли за супергероя и те рейзва някакво супер дълбоко. И ти си прецакваш цялата ръка. Докато може да се получи нещо от сорта на чек, той бетва 800, някой плаща 800
и ти плащаш. И смисъл не рискуваш толкова много. И може да видиш и търна. И другия може да има и той флъш дрол, може да го събереш по този начин. След това на търна, примерно, оставаме трима в играта. И на търна, като не излезе флъш дрол, чек фолдваме или чек колваме пак? Ами то може да се сметне, но по принцип най-вероятно ще бъде чек фолд, защото той ще ти забие някакво супер много. Някакъв силен бет ще предполагам. Силен ще бъде. Просто имаш тът свъж дрол, обаче в 5-way pot не е чак толкова силна ръка, колкото изглежда. И сега пълно срещу него може да се сметне. Долу има около 2500 мъртви чипове, твоите 600, неговите и пода. Стават към 2500. На теб ти остават още към 7000 да платиш. Да. 2000 плюс 4700. 600 някъде. Да, 6600 да го кажем. Финалният пот ще бъде 6600 по 2, 13 и 2500, 15500. Ако звадим един калкулатор, може да видим колко процента си трябват. То всъщност... Да, колко казах, че е финалният път? 15 и... 500. Да, на теб ти трябва да платиш 6600. Делим ги на 15 и 500. Получаваме 42%, че ти трябват в ръката, за да си на оферта да продължиш. 42% според мен обаче не са достатъчно. В смисъл ти ги нямаш 42%. Да, аз нямам. Дори асата да слагаме като аутове. Защото неговия рейс е прекалено силен тук и ми се струва, че дори с поп и дама ще му се стори слаба ръка, за да резе чак толкова. И тук доста презентира точно Асо и поп или асат. И с фъш дрол също не би рейзал толкова много, защото има много хора и ти си бетнал малко. 600, много хора биха предпочели просто да си ги платят с фъш дрол. И предвид, че той почти винаги има Асо и поп, или да кажем сет понякога, но по-скоро Асо и поп обикновено, тук трябва да фолнеш на фоп срещу този рейс. Да. Това да е най-доброто. Просто не ти е толкова силна ръката. Ти изграждаш ли си, примерно, някаква стратегия за определен турнир, примерно за някакви серии, някакъв мейн ивент, турнир онлайн? Защото те има постоянно сега някакви хиксел, микросерии и така. Не да ти кажа. Почти никога не съм си изграждал конкретна стратегия, освен ако не е, трябва да знам, някакъв лайв турнир. За лайв турнир ми се е случило да си изграждам. Или пък за някакъв много специфичен турнир, който примерно е пълен само с регулар играчи, да кажем. Защото аз, в принцип, турнирите, които ги играя, наблягам на софт филдовете, на по-слабите турнири. Сега искам да отбележа, че тук с поп и дама трябва да фолднеш от тази позиция. Или пък, защото ти ми каза в предната тренировка, че рейзваш повече от първите позиции. Да. Не мога да си обясня защо с тези дълбоки стакове си рейзвал само мин рейз. При положение, че стратегията ти е да рейзваш повече. Вероятно то в блайндовете ми се е сторил късно, той си има 40 блайнда. Имате си дълбоки стакове. Тук ако решиш да рейзнеш, поне трябва да е нещо от сорта на нормалния ти рейз. Да. Трябва тия сайзинги по принцип, винаги стратегията ти трябва да е свързана с конкретната маса. И няма някаква логическа причина, освен ако не е някакъв много специфичен турнир, с много висок байн, да речем, да правиш някаква стратегия за самия турнир, вместо да работиш върху конкретната маса. Тази ръка е интересна, между другото. На фоба си бетна, което е стандартно срещу двама. Залога е окей. Срещу един човек малко по-малко. Бих заложил, на търна падал пасна карта. И ти си решил да чекнеш. Нещо, което е окей. И той чекнал отзад. И сега на ривъра
какъв рейндж го слагаш и какво мислиш, че трябва да направиш? Да, тук трябва да бетна нещо около 800 до 1000, нещо подобно мисля, че за да ми платят по-слаби попове, седмици, някакви осмици. Ами, да ти кажа, според мен седмици няма да има чак супер често. По принцип би трябвало да е, понеже... Всъщност не съм сигурен, играча не го знам, може да плати пък след седмица на ФОПа. Доста често го правят това, защото тук примерно има и доста дровове и може да реши да обърне някакъв дрол на блъф и... Да, много ясно, аз тук го разбирам абсолютно, но според теб няма ли да бетне на търна? Да, най-вероятно ще бетне на търна, да. Пълно ти имаш валя и дама на търна и ти чекват. Защо пък да чекваш? Много хора ще бетнат на търна. Значи той има някой шоудаун вали и... Може би има. Това ми е предположението, че по-често ще бетне, отколкото не, ако има долу. Да, на търна. Има шоудаун вали. Може и да не е така. Има хора, които ще чекнат. Обаче говорим за по-вероятния сценарий. И сега тук, ако си мислиш, че е достатъчно слаб, но тук тези ситуации са много важни. Префал рейнджа му какъв е на човека. И какво мислиш, че има като префал рейндж. Защото трябва да знаеш колко вероятно да има седмица, за да си определиш размера на залога. И човека, ако е много голям стейшън префал, плаща супер често, постоянно плаща и както от бутона и ти си резнал минка, евентуално би имал много по-често седмица, отколкото ако примерно сега в тази същата ситуация ти плати от средна позиция и не плаща много често префол. Разбира се, тези са тънки неща, но са доста важни в случая. Защото сега примерно със седмица може да ни плати някакъв голям залог, но да плати примерно 1100-1200. Докато с поп може, ако мислиш, че много често има поп, главно има поп, може да беднеш 1800. И това са доста тънки неща, но с времето, ако мислиш върху всяка една ръка, ще можеш да ги определяш много по-лесно. Но със сигурност не трябва да чекваш, според мен поне, защото тук просто той ще чекне отзад почти винаги. Ти си бетнал ли, бе? Не. Чакай. Взел си пода просто. Нещо се бъгна това. Викам, че мислех, че си бетнал пода. Също той имал валета. И ще да ти плати някакъв залог, де. Странно, да, ще да плати някакъв залог, 1200 системи. Да. Повечето играчи не могат да фолдват в тези ситуации. Въпреки, че в тази ситуация би било правилно да фолдне с валетата. Особено когато ти в тази ръка няма да те блофираш почти никога. Затова би било правилно да фолдне, но повечето играчи не биха фолднали. Така, създам идея, пък сега си решил да платиш срещу този играч. Едва ли е много зле, при положение, че наистина има 58% рейс фърст и сигурно рейсва постоянно. Ръката е леко слаба обаче. Дама и 10 е просто тъпа ръка малко. Но все пак не е голям проблем, че си платил. Просто ми се вижда леко излишно. В смисъл, може и да ни платиш по-скоро тази ръка. Все пак си решил да платиш и ти е бетнал 1000 на флопа, което е абсурдно малко. Да, сигурно трябва да фолнеш между другото. Този бет сайз за 1000 в 1000 е малко странен. И лошото е, че ако платиш, може на търна пак да ти бетне. И вече пак трябва да фолнеш. Тъй, че по-добре, че си фолнал направо. Няма лошо, въпреки че си ударил някакъв чифт. Нормално. Имаш ли някакъв въпрос, който ми беше задал или ти отговорих? Стратегията за определен турнир последно му попита. Не те разбрах, извинявай. Питаме последно за стратегия за определен турнир, дали си изграждам. Да. Интересно ми е дали правиш примерно някаква стратегия за даден турнир. Случва ми се да правя, но казвам ти пак за турнир на живо. Ми се беше случило последно. Сега тук с валя и дама е добре, че си заложил. Хареса ми 400 е нормално. Просто ако няма никой нищо да си фолнат. Имаш велва карти, дупчак. Харесва ми залога.